Здравейте! Отново. Така, сега, след като се заредихме положително с вдъхновение от изложбата, пинахме, хапнахме, може би. Пробвахте ли житото? Хареса ли ви? Топ! Истината е, че нашите колеги от Мати Кетеринг любезно се съгласиха да го направят, след като запитах около 6 компании, които ми отказаха да ми направят жито. Те смисляха, че ще шегувам с тях, че искам жито за събитие, но аз не се шегувах. Аз рядко се шегувам по принцип. Така. Сега, след като се заредихме, искам да поканя следващия ни гост, който ще ни представи каква е формулата за всъщност креативни идеи, която клиентът няма да убие. Всъщност думата формула ми звучи малко академично за днешния празник, ама всъщност той Франкенщайн е бил добра идея в началото. Като се замислиш. Няма значение как е свършила. Да, сега аплодисменти за Ивелина Петкова, която е маркетинг директор на Softuni и от която ще разберем как да имаме чудовищно добри идеи. Проба. Чуваме се супер. Здравейте на всички. Казвам се Ивелина Петкова. И днес съм тук да ви дам една малко по-различна гледна точка от колегите до момента. Тя е свързана с моя опит. Той е около 10 годишен с изцяло in-house продукти и in-house дизайн екипи. Като това е нещо, което мен много ме вдъхновява и това е нещо, което така съм посветила работния си живот и кариера на това да изграждам, да се опитвам да изграждам най-добрите работни екипи и така част от цялостните екипи на компанията, но и работещи за благото на всички нас. Така че днес първо искам да благодаря за това страхотно събитие и искам да ви кажа, че ми е изключително приятно, като виждам пълна зала, присъствена, с хора, които искат да научат нещо или да чуят нещо, което вече са забравили, или искат да си припомнят нещо, да се запознаят с нови хора, да имат нови идеи, защото това е най-ценното и като част от такъв бранд, който се опитваме все повече и повече да запалим хората, да са проактивни, да търсят, да учат, да имат, да хванат своята съдба в ръцете си. Искам първо да ви благодаря за това, че сте тук и за това, че има толкова много хора, които вместо в петък след обяд да си работят и да си свършат задачите, са дошли да чуят какво имаме да кажем, да си припомнят нещо, да се запознаят с някой готин човек. Така че ви благодаря и искам първо да си ръкопляскате на вас самите за това, че сте тук. Браво! И сега имаме 30 секунди, цели 30 секунди, малко да се разчупим, защото вие сте били сега на почивка, на малко така нетворкинг и затова ви приветствам. Наистина трябва да сме много бързи, да направим следното упражнение. Станете за бързо всички. Ставате така. Сега се обръщаме наляво. Това е моето ляво. Вашето може да е обратното. И слагаме ръцете на другарчето пред нас, на раменете му. И малко така започваме да го масажираме и да му дадем една такава заслужена... Браво, страхотни сте, супер! Така хубаво, нежно, внимателно, имаме дами, крехки, така че страхотни сте. Чудесно. Вече има ли една идея, която се чувствате по-добре? Една идейка. Супер. Сега се обърнете наобратно и върнете услугата. Страхотни сте. Супер. Ето, това е креативно събитие. Супер. Минаха ни 30 секунди, после ще си поръчаме по един масаж всички. Давайте да сядаме и да почваме. Много ви благодаря за участието. Така, добре. Тъй като сме на такова събитие, тук цял ден говорим за дизайн, за креативни идеи, вдъхновяваме се, даваме метрики, даваме съвети. С какво обаче трябва да започнем? Започваме с гробището на идеите. Защо? Защото това е мястото, където
колкото и страхотна идея да сме дали и да имаме страшна обосновка зад нея, понякога тук лежат едни идеи, които ние много обичаме и много си харесваме, обаче те никога не са видяли бял свят. И понеже обратната връзка, която съм получавала през годините за точно такива мои любими идеи, е била толкова брутална и толкова закопаваща, че ги помня цял живот. Реших да започна с това, че и да ви споделя някои от моите такива обратни връзки. Само да тръгне. Така. Първия така, отговор на креативна идея беше, че казаха, че дизайнът бил твърде модерен за кампания, наречена "Бъдещето е тук". Така, тук разбирате, че ние целият екип сме се постарали супер много. Мислили сме всякакви неща, всякакви бъдещи летящи коли и чудеса, обаче в крайна сметка не сме оцелили правилната посока, отменихме го бъдещето, карахме си с нещо друго. Второто беше, много е готино, но не изглежда като нещо, което би харесал нашия най-лоялен клиент от 2008 година. 2008, ние сме 2025, няма проблем, разбираме. Ние сме много разбиращи. Бритни Спиърс, това е нашата година, нали? Няма драма. И последното, можем да махнем всичко, което изглежда скъпо, да не се оплащат клиентите. Да, махнахме всичко, което изглеждаше скъпо. Въобще цялата идея махнахме и директно отидохме на друга, защото, да, страшна работа. Така че, вероятно, всеки един от вас има такива идеи и от двете страни, независимо от това дали се занимавате с маркетинг, с бранд или се занимавате с реализирането на тези идеи. Искам да ви кажа, че на всеки се случва и просто всеки трябва да приема това като част от работата и да не го взима много навътре. Тук исках да ви кажа, че освен тези идеи, които, нали, са убити, погребани буквално, има и идеи, които продължават напред. Защо продължават напред? Защото са по-красиви, по-добри, по-основани, а защото са разбрани. Те са идеи, които са достигнали до отсрещната страна и те са разбрали защо тази идея ще ми помогне да постигна аз моите цели. Така че идеите, които оцеляват, са тези, които имат контекст, яснота и комуникация. Така че днес няма да говорим за идеи следващите 30 минути, които са много красиви, много готини и така нататък. Аз съм опитала да ви дам някакви примери, доколкото е възможно и доколкото ми позволяват все пак етичните и морални стойности. Но ще говорим за идеи, които по някакъв начин са достигнали до нашите възложители. Така че много се надявам всеки от вас да си вземе нещичко от начина, по който вътрешния екип, моя екип и всички останали екипи работят ежедневно за реализирането на една успешна кампания. Така, започваме с един цитат, който аз много харесвам. Design is the silent ambassador of your brand. Той го е казал Пол Ронд, който е измислил тези двете лога на IBM, на UPS и е така един от корифеите в времето си, защото е вече доста голяма възраст, но пък се учим от неговата история. Аз искам да ви попитам първо, съгласни ли сте, че дизайнът е тихия посланник на бранда и ако има някой, който е съгласен, моля да си вдигне едната ръка. Добре, супер. Половината от хората. Надявам се до края да мога да убедя и останалите, поне да си помислят в тази посока. Добре, за мен дизайнът не е само брандбук, не е само гайдлайн, не е само мудборд. Дизайнът е усещането за един бранд. Дизайна е емоцията, която ние имаме, споменавайки този бранд. Например, ChatGPT. Когато някой ви каже ChatGPT, вие си веднага се сещате за логото, веднага се сещате за това как се отваря платформата, как си пишете въпроса. Това всичко е дизайна. Сега няма да ви давам примерите, които всички дават с Apple и с McDonald's и с така нататък, защото те са ясни. Но
аз винаги тръгвам от това, че този амбасадор няма как да се представи добре и да представи добре своята идея, ако той е външен човек. Защо? И какво общо има това с цялата идея на моята презентация? Ами защото ако си посланник на каквото и да е, на държава, на страна, на компания, на идея, ти трябва да си достатъчно вътре в тази идея, компания, продукт, за да можеш да я предадеш по най-добрия начин. Трябва да има истинска яснота и разбиране за това, което ти искаш да достигне до хората. Сега, когато вътрешно в екипа ние си имаме графичен дизайнер, дизайнери, UX, UI и така нататък, това нещо е лесно. Но как се постига, когато дизайн, хората ни са извън нашата компания и ние трябва да по някакъв начин да достигнем до тях и те да са посланици на бранда. Ами за това ще си говорим днес. Така, супер. Започваме с една модерна вече думичка, валидиране. Защо модерна? Защото вече се използва от много време и така утвърдена е. Какво ще валидираме тук? Ами първо искам да се обърна към всички хора, които се занимават с графичен дизайн или с дизайна, които хора всъщност създават оформлението на това, което ние искаме да покажем с нашата кампания. Аз имам много любов към тези хора, винаги се разбирам страхотно с тях. Защо? Защото тези хора, ако са работили достатъчно време и достатъчно дълго в индустрията, знаят как да заедно да седнем и да получат обратна връзка и да я разберат и да няма обидени и разсърдени. Така че много любов към тях. Сега ще започна като ви покажа един много прост семпъл пример за това какво имам предвид и как се работи много лесно с графичните дизайнери. Като ви дам наистина изключително семпъл пример за това ние в SoftUni какво правим, част от нещата, които правим. И искам да ви попитам вас, мен ми е много важно да питам публиката и хората, с които разговарям, кой от тези дизайни мислите, че е минал и е така бил успешен и сме го използвали много време? Ако мислите, че е дизайна от ляво, дигнете си ръката. Добре, половината хора, значи другата половина са за този дизайн. Отдясно. Ами каква е истината? Всъщност истината е, че няма никакво значение кой дизайн ни харесва повече и ни е по-красив така, на външни белези, защото тук е най-важна обосновката и оттам се тръгва, за да можем да решим кой дизайн ще сработи. Сега, за да не ви мъча, ще ви кажа, че всъщност ето този дизайн отляво е работещия, другия не, тъй като не искаме да имаме flat визии, защото сме много AI и арт. Нали? Така. И стигаме до това, каква е тази магическа формула, която аз съм опитала днес да я формулирам, защото аз съм човек на цифрите, както и колегите преди малко казаха, и човек на KPIs и на конкретните науки. За жалост, маркетинга вече трябва да сме така. Така че, първата съставка от тази формула за мен е много важна и това е, че дизайнерът не е равен на изпълнител. Това за мен винаги е било правилото, когато работя с какъвто и да било креативен специалист. Това са хората, които аз избирам и на които аз се доверявам и решавам да се доверя. Това са хората, които стават част от компанията и стават част от моя екип, за да можем ние заедно да решим този казус и този проблем, който имаме с кампанията ни. Тук винаги съм казвала, че ако тръгнем с ние срещу тях или ние как мислим, пък те как мислят, значи нещата няма да тръгнат на добре. По-скоро целта ми е тук наистина да разбием мита за клиента. Аз даже тази дума клиент не я използвам, защото в нашите екипи винаги има взаимност.
Ние сме нашия екип, който прави кой си проект. Когато дизайнерът е вътрешен човек, клиентът представа да съществува. Аз това наистина го вярвам и всеки ден работя в тази посока. Тук обаче, за да се случи това нещо, трябва да има разбиране и от двете страни. Нали? Ако сме бранд менеджери, маркетинг специалисти и така нататък, ние трябва да разберем и да се доверим на дизайнера или на арт директора за това той какво решение има на нашия казус. Ние трябва да му дадем възможността той да изкаже своя професионализъм и своята експертиза в това направление. Ако ние не се доверяваме на тези хора, ние не сме избрали правилните хора. Има достатъчно много специалисти в сферата, на които ние можем да разчитаме и да изберем друг екип, друг специалист, който ни е показал чрез своята работа в предните си проекти, че работи и мисли като нас. Също така трябва да има и търпение от другата гледна точка. Арт-директори, дизайнери и така нататък. Те трябва да разберат, че щом идва един клиент при тях да решава конкретен казус, той трябва да... вероятно не може сам да го свърши, ами му трябва трябва му една гледна точка и експертиза, която той няма. И затова търпението да обясниш на, да го кажем, клиента, защото днес си говорим много за клиенти, въпреки че аз не обичам тая думичка много, но може би съм единствената, да дадем възможност на дизайнера да обясни какво точно трябва да се случи и какви са процесите и методологиите, които трябва да се следват. Така че това е за мен много важна първа съставка. Така. Като цялото нещо мога да го обобщя буквално с тези две изречения. Идеята не е ничия, тя е наша. Аз това използвам ежедневно в моя екип. Когато естествено някой има много добра идея, винаги го поощрявам, винаги му казвам браво, това е идея на Йоана, браво, това е идея на Деси, но общо презентирайки, винаги говорим в ние, а не в аз и ти и той. Така че дизайнерът става той пазител на идентичността и когато, например, изпълнителният директор дойде с една страхотна идея, както винаги се случва, дизайнерът трябва да е този пазител и да каже, добре, разбирам идеята, само дето това ще наруши вашите ценности и вашия гайдлайн. Нали, това не е добре за вас. И тогава, естествено, повечето изпълнителни директори се съгласяват, защото когато е обосновано мнението, то има смисъл. Така, минаваме на съставка 2. Съставка 2, за мен, като пак казвам, като човек, който разчита на формули и на конкретни цифри, е колкото и да е скучно, брифът. Защо като жив организъм? Ами защото това е нещо, което в моя опит винаги е било важната съставка за това дали една идея, дали ще имаме конкретна работеща идея или просто ще имаме някакви нахвърлени различни предложения. Това, между другото, е също... това изречение, знаеш го, нашия вайб, е също едно изречение, което винаги си спомням. То е само на шега, нали? Не можем да тръгнем с този пример. Така че стигаме до момента, в който трябва да мога да ви разкажа за специално в моите екипи, когато говорим за in-house работа, как превръщаме брифът в малко по-различен подход. Тоест не получавам само една или две страници с информация, ами получавам няколко срещи, кратки срещи, може да са онлайн, дори може да е съобщение в някои от месенджерите за това какво точно и как точно да дешифрираме този бриф. Какво имам предвид? Тук понякога
ние знаем какво точно искаме. Брифа е страхотен, описали сме го много добре, обаче понякога не знаем и понякога е много важно да разберем и да зададем допълнителните си въпроси в тези срещи. Сега имате тук вероятно имате въпроси за това, как може да се случи това, ако нали, то е лесно, ако работите in-house и всеки ден сте един до друг, едно бюро до друго. Но когато работим с агенция, ние нямаме тази възможност. Да, но това може да отнеме 5 минути, 10 минути, 20 минути. Някакъв много кратък период, в който ти да предадеш какво точно си имал предвид и брифа от човек на човек. Защото колкото и да искаме да избягаме от това нещо, ние сме си хора, ние сме креативни личности и всеки гледа обаче от неговата перспектива, от неговия поглед. Затова е много важно, когато нямаме точна яснота в брифа, агенцията, да я наречем, или креативните директори, или изпълнителите, да попитат, ако нещо не са разбрали. Това е много важно, защото повечето хора съм така забелязала, че се страхуват да питат допълнителни въпроси, страхуват се да навлезнат в тази дълбочина или пък не се страхуват, ами нямат време или ги имат много други таскове. Така че за мен е много важно, ако нямаш достатъчно информация, ти като креативен човек, за да можеш да си свършиш работата, просто да зададеш всичките си въпроси. И да ги зададеш на време, преди да си тръгнал да мислиш изцяло решение на казуса. Така, сега тук исках да ви споделя нещо, което е свързано с видеомонтажистите и хората, които се занимават с креативни и всякакъв вид видеа, защото това е голяма част от днешните маркетингови усилия, които така включваме. Нещо, което ми се наложи да правя, много често се налага, но сега последния пример е преди един месец, да направим арт-видео, което даже 4 на брой, които да имат много конкретна цел и да гонят много конкретна аудитория. Седнахме с външна агенция, тъй като сме си направили 500 такива видеа вътрешно, но искаме за външна агенция да направим нова идея. И освен, че имаха естествено разписан бриф, ние седнахме, разговаряхме. Там в този разговор се родиха половината от идеите, които всъщност се случиха. И след може би 40 минути и една седмица реално работа от тяхна страна, те бяха готови с 4 от 4 работещи идеи. Това нещо го давам като някакъв добър пример за това, че наистина ако положим малко усилия и вкараме малко време да обясним на хората, допълнително от брифа, бихме могли да не заровим нито една идея, всичките да бъдат актуални и имплементирани. Така. Сега, тук искам да ви покажа също един процес, който е в полза на тая цялата моя теза и я изгражда. И ще ви дам пример с нашия бранд Softuni AI, защото там работя, там давам пример. Този бранд преди една година и половина някъде се зароди и имаше само едно мое такова бяло заглавие и нищо друго. Като ние изцяло вътрешно в екипа трябваше да създадем бранд идентичност и трябваше да създадем усещането въобще за този бранд от това. И тук започнахме да мислим като цяло общо в каква посока да тръгнем. Така, Artificial Intelligence. Това е нещо умно, мозъци, окей, първата така корелация. Мозъци, обаче тези мозъци на половината хора им приличаха на облаци. Добре, ама облаците не са много общи до нашия бранд. Ама хора трябва да сложим или не трябва да сложим хора, ама мозъците на хората ли да са или да не са на хората. Добре, невронни мрежи. Може да използваме невронни мрежи.
Пробваме да направим невронни мрежи, само че тези хора ще разберат ли какви са тези невронни мрежи, за какво ги слагаме. И така, и в крайна сметка се стигна до това, че имахме доста така разнопосочни идеи от всички видове хора в екипа, в моя маркетинг екип, но в крайна сметка приключихме с ето тези 4 варианта, които така бяха по-свързани с идентичността и с бранда, който ние сме така обосновали. Всяко едно нещо, то тук май не се вижда много, но първият цвят и вторият цвят са различни, малко по-различни, нали? Също така има някакви детайли, които бяха по-различни. В крайна сметка стигнахме след много така обсъждане, цяла една седмица, трябваше да направим този бранд за буквално 2 седмици. Стигнахме до решението, че ние ще използваме това последното лого и от тук да направим един мудборд като цяло на този бранд. Така, след като, да кажем, направихме основните неща, минахме през това, че е хубаво, имаме идентичност, имаме каква ни е мисията и визията на бранда, какви са ни целите, проучихме пазара и така нататък. Стигнахме до това, че трябва да направим и сайта. Нали, сайта от нулата да го направим, вътрешно не работим с никакви агенции, ние сме си, ние каквото направим, това е. Започнахме с, знаете, Low Fidelity Solutions. Тук отново, сега втория ми лъч, може би поредния ми лъч от любов отива към UI и UX дизайнерите, защото там, знаете, нещата са свързани с това, че трябва да се подготви един много сериозен ресърч, за да може да се пусне цял нов бранд от нулата. Имахме дори моменти, в които хората, с които го разработвахме това, стояха като футболни фенове да следят кога и къде кликат хората на сайта, оцелили ли са линка, който трябва да кликнат, оцелили ли са нашата мисия, разбрали ли са за какво става въпрос. Буквално беше едно следене на сесии на това какво всъщност правят хората на този сайт и правят ли това, което ние искаме, или въобще не намират бутона, който е запиши се за някакво обучение. Така че тук нещата започнаха и станаха изведнъж много сложни. Това нещо, да. И в крайна сметка стигнахме до това. Това сега изглежда едно много вейк, вероятно, скриншотче от нашата фигма, в която разработихме, освен Brandbook Guideline, всички страници на сайта с хиляди коментари. Виждате, това е диалог, който сме водили с UX дизайнерите, с контент специалистите, с девелоперите и така нататък. И какво искам да кажа с това цялото нещо? Искам да кажа, че това е процес и това е процес, на който ние трябва да отделим време и да отделим внимание на на всяка една обратна връзка, да я вземем в предвид, защото тя ни е от полза. Тя, както казах и в началото, не е ние срещу вас, ние ви предлагаме едно решение, което на вас ще ви реши проблемите, на вас ще ви реши казуса. И аз винаги се вслушвам в това, което всеки един от колегите в екипа има да каже, защото той го казва, защото се е сетил нещо, което може би ние не сме се сетили. Така че ценете и уважавайте хората, които ви дават идеи. За мене това работи винаги и винаги насърчавам колкото се може повече идеи. Стигнахме до съставка 3. Това е една също много важна съставка, без която не може. Do your research, да, всички го знаем, изглежда и звучи нещо стандартно, което обаче, по мое мнение, много от хората пренебрегват или го правят така през пръсти. Защото за мен е нещо, което прави един дизайн успешен или една кампания успешна, е точно подготовката. Тук имам отново един шаут-аут към хората, които
така се стремят да направят един бранд разпознаваем и които всъщност отделят цялото си внимание и време за това да вникнат под кожата на нашите юзери. За това ще ви дам един пример с един редизайн, който правихме, който редизайн трябваше да е изцяло така обновена версия на началната страница на нашия вебсайт, който бива посещаван над 100 000 пъти. И това нещо е изключително така пипкава част, защото, както казах, ако преместиш един бутон или ако смениш нещо, има шанс хората да не стигнат до основната ти цел. Така че тук пак казвам, бранд менеджерите са хората, които бранд или маркетинг менеджерите са хората, които така успяват да изготвят това цялото нещо и да се нагърбят с това на своите плещи. Като тук какво исках да ви споделя? Да ви дам един пример с моя любим подкаст. Може би сте го чували, може би не, той е доста известен. Казва се The Diary of an SEO. Of an CEO. Аз съм SEO винаги. Този подкаст е така около 13 милиона фоловери, мисля, че имаше на един изключително готин според мен ютубър. Този човек има гости, които са изключително големи професионалисти, най-големите професионалисти в своите сфери, като Нейл Деграс Тайсън, например, като кой друг? Андрю Хюберман, Джефри Хинтън, който е създателя, така, основоположника на AI, така го наричат. Този човек казва, че се подготвя за своя гост 2 седмици. 2 седмици той влиза под кожата на всеки един гост, който идва и бива негов съюзник в следващото му видео. Той до такава степен навлиза в неговия живот, в ежедневието му. Той му чете постовете, чете му всички книги, знае каква му е рутината, знае какво прави той, от какво се интересува, какви са му интересите, за да може като седне да разговаря с него, да има абсолютно ясната представа за това този човек как мисли, как разсъждава и с какво може да е полезен на публиката. Така че за този тип подготовка става въпрос и за този тип research според мен е важен, за да можем наистина да представим и да имаме най-добрия продукт накрая след нашата кампания. Така че аз няма да избравям нещата, защото колегите преди мен също минаха, може би, тези теми. Тук трябва всички от тези неща, които имаме възможност да ги разберем, да ги вземем от нашия клиент, така че да имаме пълната картинка и наистина да не прескачаме тази подготовка. Наистина това различава професионалистите и хората, на които можеш да разчиташ на 100% от всички останали, които не са успели, не са имали времето да вложат тази подготовка. Така. Нещото, което исках да ви дам като пример тук, само да видя, че май пропусна един слайд. Да. Е кампанията на Bud Light. Вероятно, много от вас са чували за нея. Става въпрос за Bud Light бирата, която в щатите е един от топ предпочитаните брандове за бира. Пият я хора от 40, 50, 60 годишни, които са средностатистически, Caucasian, американци, с една дума. И те направиха една така промяна изцяло, много сериозен завой с кампанията си с трансджендър инфлуенсър, който е една млада дама инфлуенсър, която на 20 и няколко години стана лице и дори стана част от самата опаковка. Можете ли да си представите какво се случи, когато те смениха цялата си маркетинг стратегия с тази кампания?
Може би някой е чувал. Добре, ами стана един страхотен беклаш, който беклаш резултира в това, че те имаха минус 13 милиона капитализация надолу. Най-лоялните им клиенти се отказаха от тях, стана страхотен скандал, просто защото те не оцелиха аудиторията, не оцелиха хората, не са разбрали, че ценностите на хората, които те имат, няма да се разберат. Искаха да направят нещо ново, да достигнат до млада аудитория, но не си бяха направили този ресърч. И ето, това е резултата. После се извиняваха, правиха кампании, които да поправят този пиар скандал, но това няма как да се случи толкова лесно. Втория ми пример за това е HBO Max. Вие вероятно го ползвате, знаете го, топ провайдер на видеоуслуги и те минаха през някакви страхотни трансформации. Години наред виждате логото как се промени. Първо бяха Max, после Max сложиха в Ато това запълнено, за да може да се приближат към HBO, после сложиха черният цвят, за да може да са по-близо и накрая всъщност е целият беклаш, който получиха и отново страшно голяма капитализация надолу се върнаха на всъщност старото си лого, което им е работило доста по-добре и хората се препознаваха и не бяха реално знаеха за коя компания става въпрос, като гледат логото. Така че трябва да си правим този ресърч, защото той е важен. И сега тук златното правило е за мен, че всяка креативна идея трябва да може да се свърже обратно към стратегията. Вероятно тези два примера и много други такива не са успели да вържат тази креативна идея с тяхната стратегия и с тяхната мисия и визия за компанията. Така. Нещо, което исках да кажа, обаче на колегите преди мен също го засегнаха, няма да съм разтегателна тук, че много е важно, когато минавате заедно с екипа или с агенцията през един креативен бриф, да обобщите какво точно са искали да обяснят хората и дали аз правилно съм разбрала моя таск е да направя нова кампания, но аз дали съм разбрала, знаете, дори в ежедневния разговор с хората, колко често се случва вие да не разберете това, което човека казва. Много често, много често. Така че трябва да се обобщава и да се потвърждава. И последната съставка за мен всъщност е обосновката на това, защо всъщност сме взели тези решения и защо това е нашата креативна идея. Сега, от тези 5 неща изброени, те всичките са важни, трябва да се върнем към контекста и да кажем целта каква е била и така нататък. Но може би най-важното нещо, понеже колегите ми казват, че няма много време, на което ще обърна внимание, е процеса. Защо трябва да обясним процеса? Трябва да обясним, защото когато ние просто покажем една креативна идея, ето това е решението, вие ми дадохте този таск, това е решението. Дали ще правим видео, дали ще правим нов сайт, нов брандинг, нова визия, каквото и да е, ние трябва да го билднем този процес, да покажем на хората защо сме взели това решение. Като тук винаги искам и знам, че това отнема много малко от времето и много малко от усилията, но е изключително важно. Тук да покажем първоначални скици, да покажем начин, по който сме мислили, за да вземем това решение и да покажем дори идеите, през които сме минали, но сме ги захвърлили отстрани. Те са останали дори в нашето съзнание назад, защото така ние тръгваме и развиваме нашата идея и нашия готов продукт. Като също финално мисля, че от голямо значение е това да дадем възможност на хората да направят избор и да решат
кое всъщност е най-добрия вариант. Затова в моята работа ежедневна ние винаги имаме 2 или 3 варианта, които заедно, след като сме минали през тези креативни процеси, минали сме през идеите, които не струват, минали сме заедно през идеите, които няма как да осъществим, различават се от нашата идентичност, но даваме възможност да имаме няколко варианта. И като финал исках да кажа, че тук формулата наистина се състои от тези 4 неща и не е нещо много конкретно, не е единично, не е нещо, което така да зависи от едно нещо. По-скоро исках да апелирам към всички вас, когато работите в екипи, дори те да са различни, използвайте момента да разберете хората, да влезете в техните обувки, да имате техния поглед над нещата, да проследите защо те са взели тези решения, да проследите тяхната логическа верига. Разбирайте ги, казвайте им: супер, тази идея е много добра. Или не, тази идея не е добра, защото. Всеки ден казвам на хората от моя екип: браво, супер. И това всъщност е много готин фидбек, аз не се бях сещала за него. И това всъщност може да е разковничето, за което ти се сетил, за което аз не съм се сетила. Така че много е важно, както и колегите споделиха преди мен, да има положителна, позитивна обратна връзка и да има разбиране, и да има комуникация и разговор. За всяка една сфера, според мен, важи това. Камо ли за работни отношения, знаете, работата ни е половината живот. Така че постарайте се тези отношения да са добри, постарайте се да имате връзка с хората, да имате разбиране и комуникация с тях и тогава нещата вървят като по вода. Много благодаря. Благодаря ти много, Иве. Въпроси към Ивелина? Имате ли въпроси към Ивето? Отново, ако не ви виждам. Да, ето тук дамата. Заповядайте. Ива, на мен ми е любопитно, коя е твоята загробена идея, любима? Изобщо от кариерата ти, може да не е от Софтуни, може да е от преди 10 години, като работихме заедно. Помисли си. Мога да ти кажа, като идеи има много такива. Много такива, които за жалост или за не са стигнали до реализация, но по-скоро се концентрирам на това какви са ми любимите начини, по които съм успяла да стигна до хората в екипа и съм успяла да направя комуникацията с тях по-добра, защото, знаете, в един екип има хора, както преди малко видяхме, които са всякакви различни видове злодеи и просто е важно да подходим различно с всеки един от тях и да разберем всяка една негова идея или забавяне, или откъде идва този негативизъм, който той има, и да подходим с правилния подход за всеки един човек. Вече за самите идеи не мога да ви ги покажа, но мога да ви кажа, че за мен са по-важни отношенията и по-важно е връзката в екипа, защото това е нещо, което ме е задържало в моите екипи толкова време. Супер, мерси. Други въпроси? Извинявайте на камерите. Има ли други въпроси за Ивето? Добре, това е лошо място, защото не ви виждам. Така, по-добре. Някой? Окей, в такъв случай аплодисменти за Ивелина Петкова. Благодаря.